Кое в тези родливи идеологии, това, което привлича младите, какви механизми и мерки можем да предприемем за доширане на тези тенденции? Може би тук е място да споменем за ролята на историците, които трябва да разясняват и обясняват на обществото за вредите и опасностите, които крият подобни негативни тенденции. Разбира се, не бива да забравяме и медиите, които така услужливо популяризират и отразяват всяка една сбирка и поява на неонацистските организации. Появата на псевдопатриотични, неофашистски и неонацистски организации и групировки е резултат или от локални въоръжени конфликти, като този в Югоизточна Украйна, или в отговор на прииждащи от районите на Близкия изток и Северна Африка имигранти. В нашата страна провалените политики за интегриране на малцинствата, икономическият отпадък и интелектуалното успокояване на обществото са едни от основните причини за така радушното приемане на проявленията на фашизъм и нацизъм. В България днес се наблюдава и тенденция за приемане на радикален ислям от представители на малцинствата, за да се почувстват те по-значими и важни за обществото. Като значимост по заплахи, не можем да сравняваме проявленията на фашизъм и радикализиране на обществото, приемането на радикален ислям от роми и създаването на нацистски организации,